Fostassimita. Zvejte. Já jsem dělala po zakové, to než ti pokážu moje ty knihy, které получих. Да, много са. И ще ви чета само заглавията, понеже са супер много. Ето. Много книги. Добре. Първата книга. И почти всички са на малтийски. Това е първата книга, която е на малтийски. И заглавието е Вила Сико Сао. Това е заглавието. Така изглежда. Ето я и отвътре. Струвала е ето толкова. Така, нека да видим другата книга. Да, нека да видим другата книга. А, забравих, ето я отзад. Така. Ето, това е другата книга, която също е на малтийски. Това е заглавието. Казва се Листейер Тар Рони. Не разбирам какво значи, но все пак. Ето е отпред. Отвътре. Когато започва нова глава, изглежда ето така. Добре, и ето я отзад. Тя е стървала. Ами съжалявам, но няма етикет. Наистина няма никакъв етикет. Ами, както гледам, предполагам, че е стървала към 5 евро. Ето. Така. Следващата книга е ето тази, която е същата като тази, само че и по-тънка, ето, по-тънка. И изглежда по друг начин. Ето така изглежда тя. Заглавието ли е и Полена Тат Дехеп. Така се казва. Ето я отзад. Тя е струвала 3,99. Така. Добре. А ето я отвътре. Чакайте, видях някаква картинка. Ето тук. Добре. Следващата пак е на малтийски. Е нещо като учебник. Ето така изглежда. А заглавието е Аусала. Аусала. Ето е пред, отзад и отвътре. Тя е по-скоро като някакъв учебник. Тук може и да е книга, не знам. Така, кой го интересува? Следващата отново е като другите две. Но е пак по-различна. Заглавието е Дуал Филфортица. За съжаление, на нея няма етикет. Или поне аз не виждам. Тя е с няколко истории. Ами да, не виждам етикет, ето я отвътре. И да. Добре, видеото ще стане много дълго. Така, следващата книга е ето тази. Заглавието е Кончет у Мартино Маринтон. Значи Кончет у Маринтон. Така се казва. Отзад. И на нея няма етикет. И ето, така изглежда отвътре. И тя е малтийска. И тази е малтийска. Заглавието е
Trevor, Sahra, Ilhar, Tashtelir, много странно заглавие. Е, това е тя отвътре. А, тя е стравола 3,99. И да. Ето следващата. Вече ще чета само заглавията, няма да ги показвам отзад. Ротунда. И е стравола 1,50. Виждате ли? 1,50. Добре. Тази се казва Девилхена. Девилхена. Ето е отвътре. И да. Да. Тя няма етикет. Изглежда така. Следващите две са мънички. Първо нека видим тази. Или е на италиански, или на испански. Мисля, че е на италиански, но не съм сигурна. Мисля, че е на италиански. Заглавието е Мафия, Аморе и Полиция. Ами да, мое на италиански. Стръвало е 6,90. Етикета е тук. И да, другата малка. Долче Вита. Така се казва. Също мисля, че е на италиански, но не съм сигурна. Те са нещо като учебници, де не са точно книги. И е стравала 6,90. Така. Следващото е. Речник на Малтийски. Ужас. Речник на Малтийски. Не ви се иска да го гледате. Ето го отзад. Отпред. Той няма етикет, но предполагам, че е бил поне 20 евро. Защото е супер дебел и е речник. Ох! Следващото е английски учебник по математика. Всъщност това е тетрадка за писане. Значи нещо като сборник. Като сборник по математика. Да, това е сборник по математика. Нека да видим следващото. Така, то е. Пак е нещо на английски. Този път е учебник по английски, значи сборник и учебник по математика. Не ви виждам заради книгите, така че ще ги преместя. Добре. Не мога да изкарам. Дигни се. Ами, това е нещо на малтийски. Сега да видим какво е. Нещо като учебник по малтийски. Не знам. Ами, нещо като учебник по малтийски. Не знам. Също така не знам колко струва. Следващото е това, което е на английски и
То не мога да разбера дали е учебник или тетрадка за писане, но предполагам, че е учебник. Ето, предполагам, че е учебник по-английски. И да. Следващото е нещо по-малтийски. Оле, това е за писане. Това е сборник по-малтийски. Ужас. 9:50. Още един. Разликата в двата е буквата. Още един. Ужас. То е 8:95. Колко са глупави. Това е същото, е 9:50. А това е 8 и нещо. Добре. Това е отново голяма тетрадка за писане по-малтийски. Оле-ле Боже! Чакаме много учене на малтийски. Това е учебник по-английски. Ето, учебник по-английски. И да, учебник по-английски, който не пише колко е стръвал. Последната книга е ето тази, която отново е учебник по-английски. Ето, учебник по-английски. Това беше краят на видеото, хора. Ако ви е харесало видеото, дайте тъпзът нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао!